И тази година да видим водопада, Коневския водопад, но нивото на язовира е доста спаднал и човек не може да дойде с лодката точно до нея. Трябва да паркира долу, но всичко е цъфнало. Планината Ухая на билки. Гледам, че тук има здравец, който е цъфнал. Но истинската красота е този водопад. Именно Коневския водопад. Много красива гледка, зареждаща. Точно заради това човек трябва да дойде тук, да го види. Хубавото, че има много вода на нея. Независимо, че язовира нивото е доста спаднал, но водопада има много вода и тече с пълна сила. Човек тук да седи часове с тази гледка, невероятно красиво място, но местото си е уникално. Люлеците са цъфнали, всичко цъфти. В момента може човек да види много природни красоти. Но тази гледка не може да се види всеки ден. Лятно време тя присъхва. Но сега има много вода на нея. Невероятна гледка. Всяка година си е различно. Природните красоти, именно водопадите,